Добър вечер! Добър вечер! Добра, момчето, обаче тук място за вас няма. Що? Какъв е проблема? Тук място за цигани няма. Току-що пуснете толкова хора преди нас. Айде, без да се разправяме много, да се върнете в махлата, там където е мястото. И какво да правим махлата? Правете си каквото си искате, тук място за цигани няма, колко пъти да ти го кажа. Но това е дискриминационно. С какво сме по-различни? Айде бе, цигани, напуснете! Охраната е права, махайте се от тука! Социалните мрежи са пълни с вашите простоти. Това са отделни случаи. Тумба цигани нападат, тумба цигани крадат, вънка с гал! Айде! Вижте какво ще ви кажа. Първо, няма да се държите с нас по този начин. И второ, има институции, към които може да се обърнем и да си потърсим правата. Ясно ли е? Иди си потърси правата си, къде си искаш. Махай се! Ще видиш. Мисля, че е добре да изпием по едно кафе и да обсъдим случката от снощи. Бе, аз така мисля. Снощи беше ужасно. Никой не ме е карал да се чувствам толкова зле. Да, бе, представяш ли си? 21 век сме и ние пускат само защото имаме по-тъмен цвят на кожата. Това е супер тъпо. Освен, че тъпо е ужасно несправедливо. А и не сме единствени според мен. Не сме единствени, но знам, че не трябва да оставяме нещата по този начин, защото това отношение никога няма да спре. Добър ден! Добър ден! Момчета, вие не бяхте ли на участието на Саша Сандрас нощи? Да, бяхме. Ма и не ни пуснах. Да, видях всичко. И аз бях там, но ме беше страх да ви помогна. Съжалявам много. Чувстваме се ужасно. Никой не ни е карал да се чувстваме толкова зле. Да, прави сте. Никой не заслужава такова отношение. Явно публикациите в социалните мрежи, че всички роми сме еднакви, си вършат много добре работата. Момчета, сетих се за нещо, което може да ви помогне. Аз съм доброволец в една програма, която помага на хора, които са жертви на дискриминация и противодейства на омразната реч. В нея работят само доброволци. Оставям ви една брошура, свържете се с тях. Мисля, че това е чудесна възможност. Да пробваме, да видим какво ще стане. Нека им се обадя да се разберем за утре за среща с тях. Добре? Здравейте. Здравейте, Илия. Приятно ми е, Приятно адвокат ми е. Колева. Какво мога да ви бъда полезна? Разбрахме, че може да ни помогнете чрез тази брошура. И двамата сме жертва на дискриминация. Не бяхме допуснати до едно столично заведение. Искахме да бъдем на участие на наша любима поп-фолк певица, но това, че сме роми, ни попречи. Момчета, много неприятен случай, наистина. Предполагам, че ви е подействало доста зле това нещо, което ви се е случило, но хубавото е, че може да се противодейства. Може да се подаде жалба пред Комисия за защита от дискриминация или пред съда. Като производството пред Комисия за защита от дискриминация е доста по-бързо, жалбата трябва да съдържа името или, както е във вашия случай, имената на жалбоподателите, точен адрес за кореспонденция, изложение на обстоятелствата, които са ви засегнали, изложение на исканията ви към КЗД, дата и подпис, доказателства, включително свидетели. А платено ли е производството? Не, напълно безплатно е. Но в момента на подаване на жалбата се подава също декларация, в която вие декларирате, че няма подадена жалба или не е започнало производство пред съда със същия предмет между същите страни. Това също е много важно. Мисля, че ще се справим. За нас, колкото и банално да звучи, не е важно да получим обезщетение, а справедливостта да възтържествува и това заведение да се въздържа от такова поведение за напред. Да, напълно съм съгласна с вас. Също искам да ви информирам, че в онлайн пространството, в социалните мрежи също може да се докладват такива случаи на омразна реч. Как се случва това? Първо отидете на съдържание, което искате да докладвате. Кликнете върху трите точки вдясно от съдържанието, което искате да докладвате. Кликнете върху докладване на публикация или докладване на коментар, в случай, че докладвате коментар. За проблем посочете омразна реч. След това
На въпроса какъв вид омразна реч докладвате, посочете раса или етнос. След това кликнете върху подаване. Накрая кликнете върху напред и готово. Лесно е. След това очаквай Facebook да те уведоми относно това, дали ще свали конкретната публикация или коментар. Потребителят няма да разбере, че ти си подал доклад срещу неговата публикация или коментар. Допускаме на жалба. Нека да е към КЗД. Действаме. Благодарим ви много. И аз ви благодаря. Ще ми е приятно. Днеска е големия ден. Дойде единия. Вие двамата просто ще съжалявате, че ме разкарахте до тук за такива глупости. Дискриминацията не е глупост. Ще видим в залата дали са глупости. Охо, Дидо, здравей. Здрасти, Лика. Как сме? Добре, ти как си? Супер. Трябва да ти кажа нещо много важно. Получи ли решението от Комисията за защита от дискриминация? Видях, че има нещо от почта, но още не съм отишъл да видя. Аз ще ти кажа. Спрямо нас Комисията е установила, че има установена дискриминация. Браво. Страхотно е. Установили са, че има дискриминация, освен това налагат наказание на заведението, което ни допусна онази нощ. Наказанието не е толкова важно. Важното е вече да се съобразяват с нас. Така е. По-важното е, че ще се въздържат от такова поведение за в бъдеще. Или поне така им е оказано от комисията. Супер е това, аз чувствам супер. Още Аз- по-добре. Аз също. Важното е, че не оставихме нещата така и че от всичко имаше смисъл. Точно така. Трябва да се реагира на подобни ситуации. Вярно е.